И здравичко, дете, аз съм Бързак и продължаваме с втори епизод на Фобия. Така, дойде времето да изпробваме втори епизод на Фобия. Последния път се върнахме да спинкаме май, да. И се събудихме. Този епизод пак ще бъде около 15-ти на минутки. Знам горе-долу до каква част да спра, т.е. до един лоудинг, след който в трети епизод ще се срещаме често с чудовището. Ау! Между другото, тази игра доста е страшна, обаче това, защото сме сами, иначе представете си просто е в тази игра. Е, сега ще ви покажа, само да дойде. Само да спре да лоудва. Така, представете си просто е тук, сте се събрали една... Дошли сме до тук, това не е резиденцията, тук 5-6 човека сме група, някакви приятели тук, дошли сме, момчета, момичета, правим си попълнче тук в... С пейса клякаме, че кафезора, да. И сме дошли тук, си правим попълнче, идваме в тази стая, събираме, се спинкаме, изобщо не ми пука чудовище ли има, няма ли чудовище. Ма изобщо не ме интересува, 5-6 човека, като сме, примерно в колата отзад 4 има един пред и аз 6, и просто перфектно тук. С кака спринт имаме? Shift, нещо... Скачаме с какво? С Z скачаме. С така. И тук просто сме си една групичка така. Хора, кеф, ние от всякъде ни пука чудовище има ли, няма ли. Кога трябва да ходим през деня, просто слизаме 3-4 и ни пука какво става. Така. На това веднага му идва нещо на главата, аз... Просто с товата не съм свикнал. Не съм зле толкова, не съм спял толкова зле, колкото сега. Трябва да намеря начин да отворя останалите стаи в къщата. Трябва да има някъде гориво тук. Окей, брат ми. Така, сега. Нека да обиколим пак из къщата, така тук е. Трябва да намерим някъде. Ето он бач, добре. Щом ни искат да отворим останалата част от къщата. Локът. Окей. Трябва някъде да намерим ключ или нещо подобно. Тук май нямаше нищо, нали? Я? Не. Така, тук нещо. Ай-яй-яй-яй! What the fuck, тази светлина ме сплаши. Ай! It looks like the... Добре. Значи имало е ключ под дърветата. След като се сгоряли. А то ключ, чакайте, тук имахме една врата. Заключена. За него мога... За него мога ли да стане? Оу, става бе! Затвори вратата. Затвори вратата. Мерси. Така. Гараж. Това е каквото търсех. Тук трябва да има гориво. Ще превеждам горе-долу бележките, докъдето ми знам английски, нали? Имах инцидент в болницата вчера. Взимах такива лекарства, разни работи. Когато медицинска сестра ме хвана, просто знаех, че е въпрос на време. Дори да е последното нещо, което да, трябва да направя. Не мога да си позволя да отида в затвора, не мога да си губя времето, не мога да си позволя някой да разбере за експеримента, не мога да рискувам работата на живота ми. Затова я доведах тук. Ето това е медицинската сестра, която е експеримента. Пътва? На къщата. Значи имаме гараж, така, тук са стълбите, там е мазето, ужас. Имаме living room, така, там е входната врата. Втори етаж, клозета, така. А там, а що има дупка тук? Това е дупка в мапа. Дупка е. Значи тук имаме кинефчето. Library. Ние там лягаме. Да, library-то, точно така. Имаме стъди, но за това стъди нямаме ключа. Тук има някаква дупка, която не знам за какво е. Тук нещо, нещо... Какво?
метално шкафче, което е заключено с... А, да, сега, значи, тук кода за тази бележка, за това нещо, е в една бележка, дето я четохме в туалетната. Maybe I'm getting paranoid. Може би ставам параноичен, но... Как? Едно до 9 keys to select. Сега тук трябва да направим па... ра... но... ит. Ето. И какво откриваме в кабинета? Т.е. в шкафчето. Кролбар. И взимаме кролбар. Така. Слушихме работата тук. Да видим толкова си мисли. Нямаше гориво в гаража. Не знам какво да правя сега. Става, почва да става студено. Трябва да запаля нищото отново. Сега от нищо беше... What the fuck? Та дупка! What? Какво прави тази дупка тук, бе? Какво прави тази дупка тук, капитан? Трябва да взема повече дървета, за да запаля огнището. Окей. Аз знам къде ще използваме този кролбар. Ето тук. А тук вънка е някакъв хиперсуд, както го разказваш нашата историята. Тряс! Стара кролбар се счупи. И вратата тук сме се турили. Така, окей. Имаме си бележка. Смесата поражда странни ефекти. Тестовия субект започна да забравя неща. Не е просто амнезия. Тя забравя всичко. Тестовия субект забрави всичко. Къде е, коя е, дори какво е. Ора, става тежко. Сместа разрушава мозъчните клетки. Някои от страничните ефекти са... екстремна агресия и мутация. Мамо, умираме! Аааа! Тук що... Що има така... А, това ми прилича като врата на гараж. Не знам защо. Не, да, това бие. Така, дървенца... Фарвуд... Добре. Така. Отиваме да запалим каминката. Уеня. Вау, що така? Що? Тук е бяло. Вау, това е бъгнато от играта. Това е бъгнато, вау. Така, сега можем да запалим каминът. Ряз. Така, имаме си пак. Докато е все още топло, трябва да се опитам да поспя и да мисля за какво ще правя утре. Добре. Отиваме си горе, си поспинкаме, моторим. What the fuck is that shit? Отиваме горе, да поспинкаме. Нищо, нали, страшно е, така примерно сега, ако се разхождахме цяла група, тук е 3-4, изобщо не ми пука това, че той ще го фанеш, ще го пребием, ще види той на кой ще говори така, къде ще тръгва да ни паши, само мае, ти ще видиш ти. Ще ни плаши това чудовище. Айде вънка. Ага. Време. What the? Тука защо е така? The fuck. Добре, време е да поспим. Но няма да бъде изобщо спане. Сигурно паса ще стане нещо и аз тук не знам какво, просто... Що ме толкова мръсно бюрото? Доде това зарежда, аз тук му... Ей, не си сипах чайче, пия мале, носа просто. Имаме вла. Така. Вече снимаме 10 на минути. Може би при следващия лоудинг ще имаме край на клипа.
Кво? Някой блъска по вратата. Някой много брутално иска да влезе. Ма аз не искам да отварям. А тези звуци се повтарят. Той има един записан така интервал, който се повтаря. Защо стана така гадна музиката? Да видим ли какво става. Вратата се отвори сама. Този скапан шум отново. Пали идва от мазето то скапан шум. What the fuck? Какво са бъгнало тук? Кой затваря вратите? Това става къща. О, не. А, не. Там не влизам. Трябва ли да влезна, бе? Айде, край. Няма връщане назад, хора. Първата нощ ни простиха, но явно втората няма. Къста тук е. Да, аз съм. Чудовищите на свобода. Мале хора, идва най-тежката част от играта. Чудовището е на свобода. Са какво? Прегазил ли ни е? What the fuck, man? Как? Това сън ли е било? Това да не е било сън, бе. Защо? Иначе графиката е добре изпипана, като за 300 мегабайта игра. Ма това... Как така е сън? Аз нали слезнах долу, събудих се, слезнах долу. What the fuck, man? Какъв ужасен сън. Изглеждаше истински. Абе, я му затворя. Наистина изглеждаше истински. Оф. Значи все още... Все още чудовището явно не е пуснато. Моля се скрием по теглото? Не. Ма то като кляка, той направо ляга, не кляка, вижте го, той ляга. Ката тупка. Ох, мамо. Какво беше това, бе? Как така аз? Аз наистина слезнах, не може да съм спал, не може да съм сънувал. Аз слезнах долу, слезнах мазето. И вратата се направо се разтруши. Такава метална врата. Но не видях нещо да излиза оттам. Като че ли просто е така падна. What the fuck, man. Но, какво ще се случи? Ще разберем в следващия епизод на Фобия. В следващия трети епизод. Това беше за този втори епизод на Фобия. 15-ти на минутки отново клипчето беше завършено. Някой много брутално иска да ме травмира като си джатка на пианото, обаче тази работа няма стане, моето момче.
който и да си ти, а между другото няма пиано в тази къща, тъй че поне за това няма да се притесняваме. Тъй че това беше от мен, това беше втори епизод на играта Фобия. Дано да ви е харесало, благодаря, че гледахте, не забравяйте да се абонирате за още клипове, ако все още не сте го направили, и дайте лайк на клипа, за да продължат с поредицата. Тъй че, защото това е една доста брутална поредица и ми трябва подкрепа, хора, моля ви се, подкрепайте ма. Защото това е една брутална игра. Благодаря, че гледахте и ще ви се видим скоро. Чао!